Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Лилия Вълкова, вие сте с поредното издание на нашето предаване за здраве, здраве за всеки. 14 ноември светът отбелязва Деня за борба с диабета. В Шумен тази инициатива беше широко подкрепена. В тази връзка ще бъде и темата на нашето предаване днес. Приятели, това е Зирин. Аз ще се опитам да предам нейните думи. Изключително много се вълнувам. Изключително много вярвам в каузата, която ни събира днес тук заедно. Това е кауза на любов и на надежда. Диабетът през моите очи. Диабетът влезе в нашата къща преди 14 години. За първи път. Появи се при моята майка. Тогава, когато се родих. Но до преди 10 месеца не знаех истински какво означава диабет. Преди играех с инсулина на мама. Правех го в фикусите, а сега го правя на себе си. Зарин, ти си дете с диабет типа. Кога беше открит при тебе това заболяване? 28 ноември 2016 година. Какво стана? Как го откриха? Случайно го открихме ние. Майка ми е диабетичка и ние пошегувахме и тя каза да мерим захарта. Даже аз се страхувах от иглата и ми каза, ще ти дам шоколад. И аз се Да. И после тя ме боцна и видяхме, че резултатът е много голям, 14, а после се подадахме гликиран, 27 беше първо, после 14 пак и на болницата. И от тогава си на инсулин вече една година. Как минава живота ти? По-трудно ли е, по-различно ли е, отколкото при другите деца? Много е различно преминава живота ми, откакто преди. Преди бях много голяма егоистка, а сега се грижа за всички хора. Много съм делена от училището, но учителите ми подкрепят. Някои. Де. Не всички? Да. Какво си пожелава един човек с диабет? Да бъда уважавана, да бъда подкрепена от всички, да живее. Да. И ти казваш в есето, което си написала, че вие не сте по-различни от всички останали хора. Обясни ни го това на нашите зрители. Ние не сме различни. Ние само имаме състояние, което е с нас и панкреаса ни е малко мързелив. Да, но живеете по-здравословно, храните се по-здравословно. Запознавам се с хора като вас, като Ваня Стоянова. Тя е много хубава жена и ако бяха всички хора като нея, света ще бъде по-цветен. Госпожо Стоянова, драстични цифри чуваме в световната статистика. Не са по-леки за родната ни страна. Над 500 хиляди, близо 600 хиляди са болните от диабет. Над 200 са тези пък, които изобщо не знаят, че са болни. Но по-фрапиращото сякаш е това, че в Европа 65% близо се контролират захарта на болните, а у нас едва 20%. Да. За съжаление, това е така. Можем да го обясним по много начини, но основният проблем е, че скрининга не е толкова... Да не казвам, че не само, че не е на ниво, но скрининга липсва много често. Затова са всички кампании, които правим заедно, медицински организации, медицински университети, с помощта на
общините по места. Да, искаме да направим така, че тези 200 000 души в България, които живеят с диабет, но не знаят, че живеят с него, да бъдат сведени до минимум хората, които да бъдат насочвани към ендокринолози, към специалисти, с които да се консултират, защото това, което много пъти повтаряме, че диабета не е страшен тогава, когато го контролираш, тогава, когато можеш да управляваш състоянието добре, тогава, когато живееш здравословно, активно спортуваш, когато се храниш балансирано. И това е усилието на всички организации, които правим това за хората в Шумен днес. Вие сте известни в града с това, че успяхте да приборите системата за така наречените помпи при децата диабетици. Успяхте, поздравленията ни и нашите ги имахте още тогава, за пореден път ви поздравявам. Вече и държавата полага грижа, не само на местно ниво от общинските каси. Все още обаче има ли проблем при ползването, при получаването на такава помпа? Срещате ли затруднения? Не, няма как да срещаме затруднения. Отзад напред отговарям на въпросите ви. Първо, това не е моя победа. Победата е на всички нас, за това, че дадохме гласност на проблема. Тогава България беше единствената държава в Европа, не само в Европейския съюз, която не осигуряваше това медицинско изделие за хората с диабет. Аз съм щастлива, че всички заедно успяхме да преобърнем системата и това да е факт вече трета година. За жителите на Шумен и втора година за всички здравно осигурени пациенти с диабет в България, които имат нужда от инсулинови помпи. Затруднения не би трябвало да има, тъй като инсулинова помпа се предписва от лекари. Всеки пациент, на който тя е предписана, трябва да има показанията, че има необходимост от инсулинова помпа. Инсулиновата помпа не е панацея, тя не може да се взема от пациентите по желание. Тя е необходимост. И когато тази необходимост е преценена от експерти, винаги се предписва от комисия ендокринолози, не би трябвало да има никакъв проблем за това един пациент да получи инсулинова помпа, както и консумативи за нея. Може би да им кажем колко е важна тази помпа за децата. Вие сте майка на дете с диабет. Сега се чувствате много по-облегчена да следите състоянието му и изобщо не се притеснявате толкова вече в училище. Защо? Защо помпата помага? Инсулиновата помпа не е облегчение. Това е заблуда, тъй като инсулиновата помпа е високотехнологичен медицински апарат. Той е единствения, който позволява да бъде програмиран спрямо индивидуалния организъм. Инсулиновата помпа, ако инсулин с писалка се поставя 4 пъти дневно и се правят 4 апликации, инсулиновата помпа се следи 24 часа в денонощието. В този смисъл аз не мога да кажа, че съм по-спокойна в сравнение с другите родители на деца с диабет, но съм спокойна за това, защото моето дете имаше нужда от тази помпа, моето дете има такава помпа, да, много преди да се случат промените с реимбурсация, но точно защото аз бях осигурила адекватно лечение на детето си, нещо, което много други родители не можеха да направят, точно за това подхванахме тази битка, тази кампания за гласност и точно заради това успяхме с каузата, защото е високо благородна. Световният ден за борба с диабета, какво искате да кажете на нашите зрители, на болните и на здравите? Ще кажа това, че ние сме оптимисти, диабета никога не ни е спирал, с диабета можем да живеем и то пълноценно. Можем да творим, можем да спортуваме, можем да работим, можем да бъдем пълноценни хора тогава, когато знаем за неговото съществуване и го управляваме, когато живеем в мир с него и според неговите изисквания и правила. Диабета може да е пречка само тогава, когато не знаем за него, когато страшни са осложненията от диабета и ние ще направим всичко възможно гражданите в Шумен да се изследват, за да могат те да бъдат адекватни, да знаят какво е тяхното състояние. За диабета вече се говори в световен план като за пандемия. Така че ние ще направим всичко възможно изследванията да бъдат безплатни, достъпни. Не напразно на 21 и 22 ноември
в Шумен ще дойде мобилна австрийска лаборатория, която ще извършва безплатни изследвания на кръвна глюкоза, холестерол, кръвно налягане, изследвания, които са важни за ранно откриване на диабет и преддиабет. Къде ще бъдат дислоцирани тези техники? Мобилната лаборатория, камиона, който е оборудван като лаборатория, ще бъде позициониран в района на Руски паметник. Там могат да го търсят и всеки може да се направи безплатни изследвания. Няма как да сбъркат камиона. То се вижда, че това е лаборатория. Всички хора са добре дошли. Изследванията, отново повтарям, за да се възползват максимален брой хора, изследванията ще бъдат безплатни. Абсолютно безплатни за всички. Задължително изследване на кръвна захар, на холестерол, на кръвно налягане. Но изследването е само един процес. Изследването е си изследване. Съжалявам, че има малко родители, малко баби и дядовци, които трябва да обърнат внимание на храненето на техните деца и на самите тях. Защото по-важно е да профилактираме болестта, отколкото след като тя дойде, ние да търсим спешни мерки. Желая на всички здраве, профилактирайте се, следете се, хранете се така, все едно вече сте болни, за да не се разболеете. И това ще ви гарантира до голяма степен здраве. Заедно по-силни от диабета. Готови ли сте? 3, 4. По-силни от диабета! Днес продължаваме с представянето на основните асани. Това са асани, позиции на тялото в пространството, с които започва всяка първа практика. Те присъстват във всяка една практика. Днес ще ви покажа първо позата триъгълник. Разтваряме краката на разстояние 90 до 105 см, така че петите да са в една линия. След това разтваряме ръцете в страни, като ръцете трябва да бъдат в една линия, успоредни на пода, с длани обърнати надолу. Позите изпълняваме първо посока на дясно. Обръщаме дясното кодило на 90 градуса, прибираме пръстите на левия крак навътре, поемаме въздух, с издишването влизаме плавно в позата, поставяйки дясната ръка в областта на коляното, лявата точно нагоре. След това, в момента на издишване, плъзваме дясната ръка надолу, поглеждаме към палеца на лявата ръка. В тази поза е важно задната повърхност на бедрата, седалището и гърба да са в една плоскост, да не се отпускаме върху дясната ръка, да потегнем силно нагоре лявата. В момента на вдишване изправяме тялото, обръщаме пръстите напред и повтаряме позата наляво. Лявото кодило на 90 градуса, прибираме пръстите на десния крак, поемаме въздух и с издишването плавно преминаваме позата.
Крайният вариант, ръката, която е надолу, ляга върху ходилото или зад него. Вдишваме и изправяме тялото. Обръщаме пръстите напред и излизаме от позата. Тази поза принася следните ползи за тялото. Развива мускулите на бедрата, разтегля сухожилията на краката, премахва болките в гърба, в врата, помага за концентрацията. Сега ще ви покажа позата усукан триъгълник. Изходната позиция е абсолютно същата, както за поза триъгълник. В усукания триъгълник, посока надясно, лявата ръка слиза надолу, дясната тръгва нагоре. В позата усукан триъгълник с поглед седим палеца на ръката, която е нагоре. Повтаряме наляво, защото знаем, че в йога винаги изпълняваме асаните в двете посоки, симетрично. Поемаме въздух, с издишване спускаме дясната ръка, с вдишване повдигаме лявата нагоре. Изправянето става в момента на вдишването. Излизаме от позата, събираме краката, разхлабваме тялото. Следващата поза, с която ще ви запозная, се нарича Войн 2. При нея, подобно на триъгълник, първо разтваряме краката, но на малко по-голямо разстояние, около 120-130 см. Петите са в една линия, ръцете също успоредни на пода. Обръщаме дясното ходило, прибираме пръстите на левия крак, поемаме въздух, с издишване свиваме десния крак. В тази поза е важно коляното да не минава петата, да застане точно над нея, корпуса да остане вертикален, да не навеждаме тялото след свития крак и за да влезем до край в позата, обръщаме погледа надясно, над пръстите на дясната ръка. Дишаме ритмично. В момента на вдишване излизаме от позата, сменяме посоката. Лявото ходило, пръстите на десния крак, поемаме въздух, издишвайки свиваме левия. Обръщаме погледа над пръстите на лявата ръка. Изтегляме раменете силно назад, разтваряме гръдния кош, дишаме ритмично. Излизаме от позата, обръщаме пръстите напред и събираме краката. Поза Войн прави краката по-силни, по-устойчиви, също работи и за баланса на тялото. Следващата поза е Войн 1. Ще ги направим по този начин, за да разграничим двете пози, които си приличат доста. Войн 2 и Войн 1. Сега ще видите разликата. Отново разтваряме краката. Обръщаме дясното ходило на 90 градуса, прибираме пръстите на левия крак, обръщаме цялото тяло надясно. Вдишвайки протягаме ръцете нагоре, с издишване свиваме десния крак. Подобно на Войн 2, тук също внимаваме коляното да не преминава петата, може да остане по-назад. Погледа нагоре към пръстите на събраните ръце, стягаме мускулите на бедрата и протягаме силно ръцете нагоре. Излизаме от позата, поглеждаме напред, изпъваме крака и отпускаме ръцете. Обръщаме краката с пръсти напред. Повтаряме позата наляво. Вдишваме. С издишване свиваме левия крак. Изпъваме хубаво ръцете нагоре и поглеждаме към събраните пръсти. Излизаме от позата, поглеждаме напред, изпъваме левия крак, отпускаме ръцете и обръщаме тялото напред. Доктор
Данасов, доколко любовта към домашните ни любимци, която се изразява в прегръдки, целувки и милване, е безопасна за нас? Любовта към домашните любимци трябва да има някаква умереност, а не безкрайност. Защото безкрайната любов към домашните любимци е вече патология. И тя е описана в хуманната медицина като зоофилия, зооерастия и т.н. Има няколко определения за тази любов. Но трябва всичко да бъде умерено с мярка, тъй като можем да си принесем много заболявания, можем да разглезим домашния любимец. Аз имам много познати такива с по-бойни породи кучета, като ротвайлери, питбули, и ходиха по дела по съдилищата, тъй като кучетата, гонейки колелета, моторчета, коли и т.н. нападат децата. Между другото, те са тяхни любими такива цели, които кучета преследват, нападат ги и децата станат жертви на такива нападения. И след това собственици, които много обичат домашния любимец, стават потърпевши на закона. И ходят, плащат, се веди, стават едни неприятни ситуации. Те, че любовта към домашния любимец, независимо дали е куче, котка, сега се навъдиха и много порчета, фредки, трябва да има някаква умереност, трябва едва ли не собствениците да преминат някакви курси на обучение, защото в един момент става така, че любовта става вредна и ставаме потърпевши. Целуването, пипането, разбира се, пипането не може да не ги пипаме, но има едно правило, пипни животно, миш ръце. Само за малките деца. Ние в Шумен имаме малки деца, един случай имаше на година и пола с кучкатини, един случай имаше на две години и пола дете с кучкатини. Разбира се, може и от обезпаразитяване животни, но тъй като кучетата са ниски приземни, минават през тревите и могат да прехванат някои паразити, които да си ги вкараме вкъщи. После децата, поне са най-лесният приемник, нали? Те не могат, нямат такива хигиенни навици, да се заразят от кучкатини. Разбира се, кучкатини не е само от домашните любимци, тя може от храната, от зеленчуците и така нататък. Да не плашим толкова много хора. Но явно, щом си гледат толкова домашни любимци, хората имат нужда да обичат някого, те им отнемат негативната енергия, понякога има самотни хора, говорят се с тях, кучета ползват и за охрана, и като удачно слепи и така нататък и така нататък. Насякъде може да ги видим вече и в самолетите, летят с собствениците си и автобусите, жп-гарите и т.н. И явно това е една непрещивка на обществото, една нужда, която хората искат да се реализират по някакъв начин и я реализират и така ще вървим напред, но всичко трябва да бъде с мярка. В сезона сме, когато животните сменят своята козина. Кога може да говорим за патологична смяна на козина и кога е нормално като количество, когато почистваме вкъщи и виждаме малко по-обилно косми на пода? По принцип смяната на козина става двукратно, нали? Преди зимата и пролетта. Също първо трябва да израсне при зимата дълъг косъм, а пролетта пада дългия косъм и така. Но има и патологични случаи, когато са свързани с алергии на кучетата към най-различни препарати, с които домакините мият, алергия към храната. Храните много често имат консерванти, дали, за да издържат по-дълго време заради продажбите. Също така може да има алергия към разни мебели, лакове и така нататък. Имали сме и такива случаи, нови мебели, най-различни видове. Значи алергиите са много-много видове и оттам се получи опадване. Освен това може да бъде на паразитна основа. Тогава, когато има някакви външни паразити, те създават непрекъснато възпалителни такива процеси на кожата и оттам падане. Може да бъде и липса на някакви витамини, да кажем, витамин А и други такива витамини, когато косъмът не е стабилен и тогава се получава един дисбаланс. Затова трябва едно разнообразно хранене, поне да
изключим тази причина, или пък при посещение на ветеринарен лекар да се каже за този обилен косопад, нали, който е проблем за жилището, и да се взимат необходимите мерки. Първо медикаментозно, или след това, ако трябва, да се устранят някои алергични храни или някои алергични алергени от средата, в която живее кучето. Освен това, има и една много важна предпоставка. По-дългокосмести кучета не обичат топлината и домашния уют, тъй като кучето е свикнало да издържа на много доста ниски температури и тази козина не му е необходима. И затова животното линее, дето се казва така принудително, тъй като то живее при много добри условия и няма нужда от така гъста козина. Затова си мислим, че това е някакъв патологичен косопат, но то се оказва, че е физиологичен. И затова трябва една хубава просмукачка и едно яко чистене, за да се създаде необходимия комфорт и да е чисто вкъщи. Това беше всичко от нас за днес. Очаквайте ни следващия път. Останете с програмата на телевизия Шумен.